Тя е балерина. Да, играех балет в продължение на 14 години. Интересува се от медицина. Аз съм си половин доктор, това е ясно. Модел. Отрано проявих желание да се занимавам с мода. Актриса. Всяка следваща роля за мен е предизвикателство, а всяка отминала роля е част от мен. Влогър. Да, канал в YouTube си направихме. А съвсем скоро предстои най-щастливото събитие в живота ѝ – да стане майка. Болеше ме главата и то всеки ден. И си казах сега, или имам пулпит, или съм бременна. Другото лице е на Луиза Григорова. Неделя, 22 часа и 20 минути.